Здравейте, приятели, аз съм Поросаджия, това е моят брат Ростиджи! и в днешното видео ще ви показваме интелигентен робот, но преди това ще ви помоля да оставите един лайк нагоре и да се абонирате за канала с камбанката, за да не можете да изпускате нашите яки видеа. Сега ще ви покажа как изглежда робота сглобен. Ето, виждате? И сега ще отворим кутията. Това са инструкциите на български. Вътре в кутийката има книжка, където са на английски. Ето тук колелата и ръчичките на робота. Тук също. Ето това. Тези две части. Тези жички. Това е тялото на робота. Това е част от робота. Това е електронната схема за контрол. И сега ще почнем да сглабяме робота. Сега ще отделим частите. Дай, Рости, искаш ли помощ? Да. Ето, вече отделихме частите. Първо ще сложим батериите за захранването на робота в това контейнерче. Хайде, Рости, слагай батерийките. Първо ще сглабяме главата на робота. Ето е така. Да. Просто ядраш тук кабелчето. Добре. Вече сглобихме главата. Сега ще сглобим тялото. Това е говорителчето, където ще се чуват звуците. Ето ги моторчетата, които ще се движи робота. Ще ги сложим ето тук. И тук. Сега да ги сглобим.
Мотосите вече са монтирани. И сега идва ред да сложим колелетата, които ще сложим ето тук. И ето тук. Сега колелетата са сглобени. И ще сложим контейнерчето с батерии. Ето, сложихме контейнерчето с батерии. Сега ще ги съединим двете части. Ето го сглобеното роботче. Ето тук се включва и изключва. А пък тук са бутоните за управление. Сега ще се свържим с телефона. Инсталирала съм приложението на роботчето на моя телефон и сега ще ви покажа какви неща може да направи роботчето. Първо ще започнем с ходене напред и назад, въртене наляво и дясно. То може и да се сменя скоростите, като сега е на най-висока, която е 4. Ето, показвам ви как сега се движи. Сега ще го направим с по-ниската скорост, която е 3. Това беше малко по-бавничко. Сега на 2. Сега още по-бавно. И сега на най-бавната скорост, която е 1. Има също така много звуци, ще ви пусна някой. Звуковете са 30 на брой. Има и различни видове на светлинките на окото му. Това са различните видове. Ето сега. Както виждате, с това се включва и свети постоянно. Сега свети и по-бързо намига. А сега намига най-бързо. Управляваме с жироскопа на телефона. Ето, видяхте как може. Ето, видяхте как може да се управлява робот с жироскопа. Също може да се програмира с въвеждане на различни команди. Ето тук. Това беше от мен. Ако клипът ви хареса, оставете един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да не може да изпускате нашите яки видеа. Това беше от мен. Чао, чао!